Благоевград. Жилищен комплекс Еленово. В днешният епизод на Кръстопът на съдби ще проследим завладяващата история на едно семейство, събрано от благородство на съдбата, но и разединено от нейната жестокост. Кремена и Стойко. Родители, които едвам свързват двата края, дори не подозират, че синът им е на път да преобърне живота на цялото семейство. Става въпрос. Я кажи ми италиански физик, създател на електронната батерия. Скъпа, волта? Мале, виж колко часа е станал. 3:30. Къде е нашия Ангелокис? По това време трябваше вече да си вкъщи отдавна. Къде си, бе, момче? Знаеш ли колко часа е? Я по-спокойно. Блин, какво се случва, бе, човек? Де, коса нема. Какво става? Бе! Спокойно. Аз ще Има цигари, пуши. Погледни. И? Изгаси я тази цигара. Ти вкъщи ли си? Къде се намираш? Махни ги, бе, ти къде е? Не мога. На цигари. Шокът на Стойко и Кремена е напълно оправдан. Двамата родители описват сина им, Ангелакис, като спокойно и кротко дете, което нямало много приятели и затова прекарва повечето от времето си затворен в стаята си, слушайки хеви метал. Но след тази вечер изглежда, че Ангелакис изненадващо е загърбил старата си визия и предишния му начин на живот. Това не е моят син. От едно парче месо сме го изгледали с баща му, а той прибира се цигари. Тук късно вечерта ние се притесняваме по цяла нощ. Къде е, какво правим? Аз не знам какво ще правим. Не мога да го позная. Не знам какво ще правим с баща му, обаче трябва да вземем някакви мерки. Не знам какво се случва. Това аз никога до сега не съм го виждал по този начин да се държи. Трябва да разберах какво се случва с него. Нека погледна. Но гледката, на която Стойко се натъква, е потресаваща. Човек? Какво се случва, бе, човек? Какви са тези музики? Не разбирам. Човек, какво се случва? Обясни ми, моля те. Обясни ми. Поредният провален опит на Стойко да се разбере с сина си. Изглежда, че има нещо, което сина крие от своите родители. Ангелакис споделя, че напоследък не може да прекара дори секунда в собствения си дом. При всяка възможност той се опитва да избегне зоркия поглед на своите родители, като излиза навън с приятели и не се прибира дори с дни. Той твърди, че излиза с голяма компания и различни приятели, но ние забелязахме, че през цялото време той изглежда споменава един конкретен човек – Валери Чекиров. Валери живее в гараж в близост до блока на Ангелакис и работи в кварталния магазин на жилищен комплекс Еленово. На пръв поглед той изглежда като обикновено квартално момче, но дали това е и самата действителност? През последните няколко дни Ангелакис и Валери са заедно през почти цялото си свободно време. Срещите им изглеждат безобидни, докато един ден Валери не подканва Ангелакис да вземе нещо, което ще го отпусне от стреса вкъщи. В очите на тинейджера хапчетата са възможност за бягство от драмите вкъщи и офертата бързо го съблазнява. Без да осъзнава какви са последствията, младежът бързо взима подаденото и тръгва към вкъщи. Започва да става ясно откъде идва и промяната в Ангелакис. Изглежда Валерий има силно влияние върху младежа и тяхното приятелство превръща Ангелакис в непознат за родителите си. Техните срещи продължават с месеци и стават все по-чести заради нуждата на Ангелакис от хапчетата. Но в последствие става ясно, че тинейджърът не е единственият, който се среща тайно с Валери. Оказва се, че Кремена се среща с дилъра от месеци и те имат романтични отношения. Но тези отношения не спират до там. Майката на Ангелакис, също както синът ти, се възползва от дилърските услуги на Валери и тайно пие същите хапчета. Отношенията между Кремена и нейния дилър прерастват в наглост, когато той я навестява в дома на нейното семейство без никакъв срам от създалата се ситуация. I know
He's a bad boy with a tainted heart, and even I know this ain't smart. But mama, I'm in love with a criminal, and this type of love. Липсваше. Писал ми от мъжа ми и от сина ми. Той дори не ми е син. Напоследък само гота хапчета, пуши. Извинявам се, ама аз ги продавам на сина ти. И за него така няма да ти дам да говориш. Много се извинявам. Моментът, от който забраната двойка се страхуваше, настъпи. Ангелаки схвана майка си и Валери в изневяра и отново избяга от дома си. Но този път нямаше как да отиде при Валери. Тия панащите, какво се правят на много свестни за тия цигари, тия хъпчета. Тапа, мъкша. Я видя хубаво как се натиска с дилъра ми. Па, реално ми е все едно. Аз отдавна разбрах, че те също не ми е майка, така или иначе. Син, трябва да поговорим. Изгаси тази цигара и стига си пушил къщи, всичко се смърдява в тази Какво къща. правиш, бе, момче? Те работи. Ма погледни се, бе. Погледни се на какво заприличаш, бе. Чуваш ли ни изобщо? Ти вече не ни чуваш, не ни виждаш. Ние сякаш вече не съществуваме за теб. Изгаси тази цигара, защото... Моля те се. Имаме тераса, толкова така, иди. Дай ми цигарата. Дай ми цигарата. Моля ти се. Аз не знам какво да кажа просто. Това е нашия дом, ние тук сме те отгледали, всичко сме дали за тебе. Плащали сме ти. Грижили сме се, а ти? Виж го. Аз направо не знам какво да кажа. Тук ние с майка ти наблюдаваме някакви хапчета, постоянно има на разхвърляни навсякъде. Какви са тези хапчета? За какво са ти? Ага бе, качели тая, къде ми се води майка, не взима хапчета също като мен. Питай нея, тя мога да знае по-добре. Това са някакви глупости. Не, стоп, няма смисъл. В този момент Стойко осъзна, че той изглежда единственият, който е в неведение за случващото се в собственото му семейство. Абе, жена. Вярно ли е това, което говори нашия син за хапчетата? Виж, аз не исках така да разбираш. Исках и така да стане, но вярваш. Tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too Не знам какво се случва. Всичко ми е толкова объркано вече. Може би е време да си дам малко почивка. Да се видя с майка ми. Може би ще е за добро. Светът на Стойко беше напълно разрушен. Той се нуждаеше от глътка чист въздух, но изглеждаше, че и неговия син се нуждаеше от същото. Тръгвайки си още същата вечер заедно с Валери, Ангелакис изглежда нямаше намерение да се връща. Но и Стойко нямаше намерение да го преследва. Our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I